чака ли се? Да. Имаме 20 секунди, братле. Отварям ти микрофона. Добре. Радио Фреш, станция номер 1 за хитовете днес. Лики Ли следват реката по течението по надолнището. Ние следваме, ще видим дали ще следваме новата вълна или няма с Спенс, защото точно той ми е тук на гости. Здрасти, Спенс, за много години и много мандарини. Здрасти, за много години. Как си, как я караш, как изкара празниците? Ами, празниците за един артист е добре, когато поработи на тях, знаеш. Иначе се подържиме... Ден година храни имаше такъв момент. Имаше, колко е така, друг въпрос. Важното е, че се погрижихме да имаме и автор парти, на което не само да се чувстваме, че сме работили на новата година, на което да се забавляваме. Някои хора казват, като разбраха, че ще си тук в студиото, казват, той е много голям, много е голям наистина. Защо така в последно време стана такъв хейтър? Какво стана? Какво, верно ли е това нещо според? Какво значи хейтър? Ами, такава една хубава английска думичка, която много хора не разбират. Да речем, че не, е такъв някакъв, дето ни букети някакви според неща. Според мен е в грешен смисъл. Тоест, ако кажа за един политик, че е педал, мога да използвам тази дума в ефира, нали? Това е... Разбира се, това е... Просто е... Има един... даже три педала, автомобила имат поне три педала, да. Значи, ако кажа за един политик, че е педал, всички се радват и ръкопляскат. Ако кажа за един рапър, че е педал, значи я съм хейтър. Аз не го разбирам така. Всеки трябва да може да носи на критика. Критиката е нещо градивно и не виждам какъв е проблема, когато критикуваш някой то с право, пак да те наричат хейтър. Абсолютно си прав. Нямам нищо против да ме наричат хейтър, ще ги хейтвам. Разбира се, хората в един момент просто понякога се страхуват се да наричат истината с истинските имена. Но да поговорим малко за парчето ти с Гуцлав, новата вълна, с което след малко ще чуем. Според тебе това парче хейтърско ли е? Аз лично го харесвам това парче и съм убеден, че и феновете на Фреш го харесват, защото звучи много свежо. Като в припева казвам, абе да не би ти, рапър да стана, само гледай да не се удавиш новата вълна. Колко е висока новата вълна? Новата вълна според мен все още не е показала своя потенциал. Новата вълна само загатва за това, че може да има наистина много голяма нова вълна. И това зависи от самите изпълнители, като се появят и такива, които влагат не само яка рима и тук там е някакъв смисъл между тия рими, т.е. да ги връзва логически. Не, че няма, има наистина, те се броят даже на повече от едната ръка или там от колелата на скейт дъската, но те явно искат да остават underground. Има такива творци, които познавам дозина MC-та, които наистина са много добри, обаче явно самите те нямат нужда или се вълнуват прекалено много, като излизат на сцена и това някак си ги спира за аудиторията. Абе, да се покажат. Аз честно казано смятам, че като цяло в underground-а винаги там е по-голямата истина. Сега да не кажеш за кой говоря, примерно ти мога да ти кажа името на Явката. Ти го знаеш също много добре, мисля, че да. Явката от Варна, да. Той правиха с Димчо преди много парчета, той има много добри текстове, много смисъл вкарва в самите рими и не е само заради римата. Но примерно него не съм засичал някъде да мога да отида да го гледам. Наживо рядко прави изяви, не знам защо. Може би той има някаква причина. Може би за толкова много време на хип-хоп музиката в България поне няколко пъти така се е говорило за новата вълна, новата вълна. Теп лично, ако можеш да сметнеш така да преброиш, че има няколко нови вълни, така да се каже, коя най-новата кефи? Тая принципно сега, която заливат кефилите. Е, не ме кефи, даже тя е една от причините аз да продължавам да се обаждам и да правя разреши. Тоест, провокирате сериозно? Ами, провокираме, как да не ме провокира, като гледам какво се случва около мен. Най-модерно е да си суак рапър, тоест да си... Какво е сега суак, извинявай аз? Ами, явно е нещо, което е свързано с това как изглеждаш. Пак се връщаме на визията, не на рапа, но... Не на съдържанието, на опаковката, не на съдържанието. Нормално е, както се казва, маймуни стрици, не мога да ловиш, трябва да ги ловиш някакви бляскави дрънкулки. Така е, така е. Добре, окей, нека да чуем сега новата вълна, Гуцлав и Спенс, едно парче, което много ще се радвам да слушаме все по-често в ефира на Фреш. Ето го. Радио Фреш, станция номер 1 за хитовете днес, новата вълна, Спенс снята с нов трак, помага Гуцлав. Да, Гуцлав имаше въобще идеята и желанието да изпее припев в моя парче, да ми влезе фьючеринг. Да, слушайте. Да ми влезе фьючеринг по този нестандартен начин, а не просто да нареди той един куплет и аз един куплет.
а да направим схемата на песента така, че аз да пея припева, аз да пея куплетите, а той припева, разбрали, Коце, объркваш ме, чао. Абе, вие двамата сте големи в общи линии, аз добре знам и Гуслав от началото. Може се каже, че сте доаяни на българския рап, нали така? Е, чак доаяни, български рап е имал много преди ние да почнем да твориме. Така, че кандидат до ЕНИ, окей. Не искам да давам такива определения за себе си, нито съм решил да... С този епитет. Нито съм решил да правя за сега бенефисен концерт в зала на НДК, нито... Така че твориме, просто за един творец няма възраст, няма време. Когато той се почувства вътрешно нужен да каже нещо или да направи нещо, да нарисува картина, той го прави. Чувам в парчето «Бавно ни залива морето», много хубав рефрен от Ахат. С какво ни залива морето? С какво ни залива новата вълна според тази сега? Не, ежедневието е същото както от времето, когато е написано това парче «Овцата», и което трябва да покаже само, че матрицата си работи. Да. Кофти матрица, ама работи. И не виждам какъв е проблема на малките да се покажат песни, които имат стойност, които са написани назад в годините. Те дори нямат как да достигнат до тях, ако някой ни им каже: ей, чуйте това, чуйте това, чуйте това. Трака има и много яко видео, което може да видите в интернет каналите. Гуслав и Спенс, новото видео, новата вълна. Разбрахме с кой, евентуално, ако трябва да направи някой рапър дует, с кой може да го направи от мъжете, обаче с жените не разбрах. Казиш... Ами вижте, аз тръгнах да казвам Сантра, обаче Сантра някак си не ми се изримува на графа. Аха. И за това се спрях, иначе... Ето, може да импровизираш както искаш, дори... Рима да хвана. Дори доколкото разбрах директорката на зоопарка в София, тя била много голяма фенка на това да направи трак с жирафа. И всеки си го импровизира както си иска, разбираш. Само не знам кой ще сложи микрофон на жирафа на такава височина. Има професионалисти и пушки високи. Видеото е много яко. Кажи ми ти като бивш, мога така да кажа, радиоводещ с много повече опит от мен. О, не дай да кажеш бивш, аз съм бил, не се знае дали ще съм... Е, към момента това не е най-активната ти част, сякаш. Но за бъдеще ще стане, да разбрали сме. Пожелавам ти го. Радио Enjoy сме се разбрали след 50-те ми годишни. Се връщам като буги барабата и сядам сериозно на стола на сутрешния вод. Трябва да пуснеш и освен, както се казва, брада и сериозни бакенбарди, за да приличиш на него. Това е много готи наистина. А като казахме брада, ти в видеото в една много закътана кашея браснарница се обръсваш. Това е може би последната браснарница. Къде е това? Това е на гара Искър. Гара Искър. Гара Искър, където въртат автобусите на самата гара, където е и гарата. Там от 35, може и повече години, се намира Бай Кемал. Значи, приятели, ако някой има нужда да си махне брадата, гара Искър е мястото. Личен браснар на Карамански е бил. Аз поразпитах, така направихме си много сериозно проучване преди да отидем там да снимаме. Интересно беше, че като отидох и като му казах: здрасти, така и така, представих се, много искам да снимам тук клип пред тебе, и той: кола, я бе от тук, аз имам пари, въобще не можеш да ме заинтригуваш. Викам: чакай, ти нито си чул идеята, нито си чул какво е. Аз първо не искам без пари да се случи това нещо, но това няма, това са детайли. И се разбрахме така, казах му: прибери се вкъщи, попитай твоите хора, кажи: абе, днеска дойде Спенс при мене и искаше да снима клип, дали да снимаме там клип или не. И на другия ден като отиде, той: Спенсър, правим го. Я кажи сега, честно да те питам, дали това, че за момента си оставил една идея назад радиото, не те пък провокира, не ти беше живет да се върнеш отново с гръм и трясък в музикалния шоу бизнес? Аз радиото съм го оставил 2009, така че за тези години аз не съм спирал да правя лайфове. За един творец не е нужно да има нови парчета, ако знае на лайф как да забавлява хората. И това е бизнеса в България. Участията от продаване на дискове, ясно е, че никой няма да спечели кой знае какви пари. Да, може да проведеш някоя MP3 в iTunes или през YouTube да натрупаш някакви гледания, но като цяло това за мен не са някакви пари, на които можеш да разчиташ сигурно. Примерно, това е някакъв плюс. И това е не е тайна, че бизнесът в България се крепи и за фолка, и за рапа, и за всички се крепи на участие. Това е. Гуслав пее в парчето «Новата вълна», че трябва да се чете от дебелите книги. Смяташ ли, че днешните артисти, да не кажа само хип-хоп, въобще съвременните артисти в България, имат желание да се учат от дебелите книги? Така образно казано. Не
искам да казвам какво мисля, защото ще бъде от моята гледна точка, ще прозвучи пак като някакъв хет, но като изключа може би Били Хлапето, повечето млади изпълнители нямат никакъв респект към по-големите, по-старите изпълнители. Може би книги за това трябва да четат, защото те за нас са прочетена книга, отворена, но ние за тях едва ли. Аз предлагам така да приключим, малко си говорим още, може би това ще бъде тема на друго предаване, когато ще дойдеш с нов трак. Пожелавам ти го най-искрено, успешна като, година ти желая. Като снимаме клипа и излезе спечели, между другото имаме спечелил... Сценарио, той се казва Кътта от Габров. Успех на Спенс, чао! Здравейте, аз съм Спенснята, слушайте по Радио Фреш новото ни парче с Гуцлав, новата вълна.